Добре. Да ви проверя за отсъствие първо. Лора? Няма я. Майя? Мерилин? Да, тук съм. Мирослав? Наталия? Никола? Тук. Симеон Средков? Тук. Симеон Николов? Сияна? Добре. Стефани? Умут? Умут тук. Цветан? И Яна? Добре. Днес ще разгледаме урок, който е за търсене и замяна на текст и съответно и търсене на получаване на информация от Word и от интернет. Може да си запишете в тетрадките урока. Той е написан пред вас. Написан е пред вас на монитора. Търсене и замяна на текст. Търсене и получаване на помощна информация. Здравейте, момичета. Седайте. Как се вие коя си? Как ти името? Името ти как е? Сияна. Сияна за къснение. Ти? Как се казваш? Стефани. Отворете си тетрадките и напишете урока, който е пред вас написан. Записахте ли? Да. Да си го имате и в тетрадка. Съответно ще разгледаме 4 неща в този урок. Как се търси текст в документ, как се заменя текст в документ, как по-бързо да търсим информация в интернет, например, и как да ползваме помощника в Microsoft Word. Вие знаете ли как се търси по-бързо нещо в интернет? С една комбинация се търси на клавиатурата. Някой знае ли? Сега ще научите, значи. Така. В Word. Точно така, с Ctrl-F. Браво. Така. Отваряме си един документ в Word. И примерно искаме да намерим нещо бързо, което не става с скролване така, ако е много страници, ще стане бавно. И примерно искаме да намерим нещо, търсим го с бутона Find. Ето тук горе в дясно. Вие ми виждате мишката, нали? Ага. Ето тук е бутона Find и го цъкате. И излиза прозорец тук горе в ляво, в който може да си напишете какво търсите в документа. Например, аз в документа ще потърся думата, да кажем, огън. Защото тук я виждам, че има доста пъти. И търсачката ми показва къде пише думата огън или нейните производни, примерно огъня. И ако искам, и търся тук в текста какво ми трябва, ако ми трябва нещо. Примерно, ето тук огъня угасна, стана тъмно, дружината замълча и така нататък. Така. Другия вариант е с комбинацията, както каза Симеон, Ctrl и F на клавиатурата и излиза по същия начин тази търсачка. И така. Друго, може да се запишете тази комбинация с Ctrl и F или бутона Find, който е в Microsoft Word. В интернет може да се ползва също командата, но само от клавиатурата, понеже там няма такъв бутон. Или има, но е в настройките и малко по-трудно се намира.
Записахте ли си? Ctrl-F е комбинация за търсене на... Как беше първа точка? Как се? Първа точка е търсене на текст в документ. И съответно долу си напишете комбинацията Ctrl плюс F. Или бутона Find, който е горе в дясно в менюто на Word. Записахте ли? В какви други ситуации може да се ползва тази команда, знаете? Някакви идеи? Дали правилно сме написали някакво? Да, може и така да се използва. Но примерно може да имаш файл, който е примерно някаква книга електронна и е, да кажем, повече от 100, 150, 200 страници. Примерно искаш да намериш глава 5. Няма да се налага да скролваш с мишката, а просто в търсачката ще напишеш глава 5 или нещо такова. Ако напишеш глава, ще ти излязат, отляво ще ти излязат всичките глави, къде са написани. Може да видиш, нали, къде пише глава 5, глава 6 и така нататък. И е лесно. Няма нужда да търсиш по бавния начин. Преминаваме нататък. Втора точка си напишете как се замества в текстов документ. Текст. Как се замества текст в документа. Написано е пред тебе, виждаш го на екрана. Така, отваряме си. Този документ го затваряме за сега и си отваряме друг документ. Това е една покана за рожден ден, която сме приготвили. И пише следното: здравейте, поканен. Реално думата поканен ще бъде заменена с вашето име, примерно. А думата рожденник ще бъде заменена с името на рожденника, който пише поканата. Комбинацията е следната, може да си напишете Ctrl плюс хаш. Или ето където беше бутона Find, има бутон Replace. Виждате ли го? Под бутона Find. Ето като цъкате и излиза прозореца, който е за замяна на текст. В случая, тук където пише Find What, трябва да си напишете думата, която искате да замените в текста. Примерно аз искам да заменя думата поканен. Пиша думата поканен и в долната лента примерно пиша някакво име. Примерно здравей Лора. И цъкаме Replace. Демек замени. Цъкаме Replace и нищо не става. Ето стана. Здравей Лора и тук също имаше ще те очаквам Лора. И по същия начин правим с думата рожденник. Пишем рожденник. И отдолу заместваме с имената на рожденника. Примерно Майя. Аз, Майя, те каня на своя рожден ден. Цъкате ОК. И май нищо не стана. Защото съм написал рожденник с две на. Така, трябва да напишем правилно думата, нали? Да знаете, както е написана в текста. Ако искате да замените само
само горното рожденник, като цъкнете Replace, то заменя първата дума, която е в текста. Защото сега, примерно, вижте, рожденник го има два пъти. Има го тук в началото, има го и в края. Ако цъкнете Replace, ще се замени само горното. Ето така. Стана май. Тук си остана рожденник. Но, ако искате, връщам назад, ако искате да замените всички думи, където пише рожденник с Мая, трябва да натиснете Replace All. Демек да замени всички. Цъкате Replace All и навсякъде става, вместо рожденник става Мая. Разбрахте ли? Ще видим. Всички производни ли? Добре. Значи господина допълва, че Replace All е, нали, нож с две острията, понеже заменя всички производни на думата, освен тази, която сме избрали. Значи мога да дам пример веднага. Ако оставим рожденник, тук в Replace напишем рожден. Или само рош. И го заменим с Мая. Ако натиснем Replace All, вижте какво стана. Мая ден, Мая денник и така нататък. Така че внимавайте какво искате да замените. Ами няма, но точно за това, че няма. Така, следва трета точка, която да си запишете. Как се търси информация в интернет по-бързо. Записахте ли? Не. Да знам кога да сменя. Готови ли сте? Примерът в учебника е за нещо, което да потърсим в интернет. Примерно отваряме си интернет и в Google търсим елемента хлор. Хлор, знаете ли какво е? Слага се в маси. Да. За да убива. За да убива микробите, точно така. И си отваряме хлор в Уикипедия. Чакаме да зареди. И задачата в учебника е да намерим лесно кой е откривателя на елемента. Как ще го намерим според вас? Да, ти го намери по трудния начин. Как? Просто го видях. Да, но ако е някъде, примерно е тук долу, как ще го видиш кое? Ами, точно. Вместо да скролваш надолу, ще натиснеш Ctrl+F да потърсиш. И според вас, коя дума трябва да се напише в търсачката, за да се намери кой е откривателя на елемента? Откривател? Името на откривател? Да, откривател, точно така. Пишем откривател, например. И директно търсачката ни премества на думата откривател, където е написана. И ето, няколко реда, един ред по-нагоре се пише, че откривателя е Карл Вилхелм Шели.
И така. Примерно, ако искате да откриете в какво се употребява хлора, какво ще напишем в търсачка? Да, употреба, точно така. Ето, пишем употреба и излиза директно, малко по-надолу, където е написано, каква му е употребата. Да. И е по-лесно така, нали? Така. След малко и ще се поупражняваме малко. Следваща точка си напишете как се търси помощ с Microsoft Word. Аз лично тази опция изобщо не съм я използвал, ама сега ми се наложи. Записахте ли? Отваряме си, да кажем, един файл. Този, не този, ето този. Помощта в Microsoft Word. Помощта по принцип навсякъде, където и да сте, даже и в интернет, във всякаква програма, в всякакъв софтуер, където и да сте, се изкарва с... Знаете ли с кой бутон? Някой знае ли? С F1. Където и да сте, като цъкнете F1 на клавиатурата, излиза един прозорец за помощ. Реално в Word в момента, ако цъкнем F1, излиза този прозорец. Виждате ли го? Виждате ли всички? Да. Но ако се изберете тук отгоре от файл, Help, като цъкнете, излиза същото. Добре, аз съм се упражнявал вчера на друга версия на Office пакета, затова явно тук е така. Добре, хубаво. Тук ви излиза прозорец, в който има всякакви опции. И от тук горе в търсачката може да напишете какво ви трябва. Реално в момента сме на английски. Ако Office пакета е на български, трябва да пишете на български. Тук реално в момента сме на английски и трябва да напишем, например, как се търси текста, нали? Какъвто е днешния урок. Вие учите английски, предполагам? Да. Какво да напишем отгоре? Как е на английски, как да намерим текст? How to find text. Браво. Пишем how to find text и цъкаме Enter. И ви излизат различни опции. Как да търсите в Word. Ето, примерно, има как дигиталният подпис е Trustworthy. Trustworthy, знаете ли какво е? Да. Легитимен. Удостоверяващ. Удостоверен. Нещо такова. Второто е примерно шорткъти в Microsoft Word. Демек, Ctrl плюс F ви е шорткът към как се търси текст. Ако го цъкна, излиза как се търси. Ето, тук отдолу как се търси в текста. Натискате Ctrl F и в диалоговия прозорец пишете какво трябва, какво търси. Разбрахте ли? Горе-долу. Сега ще се поупражняваме. Ще ви стане ясно според мен. Така.
Вие знаете тук, че си имате папки на компютъра, нали? Тук спирам. Как се спираше обаче? Stop Projection. Ето го точно така. Спря ли навсякъде? Добре. Всеки си има папка. Във всяка папка от вашите съм качил тия двата файла, където сега ви показвах. Ако може да си отворите папките и да си отворите файла ресурс 5-1. Първото. Искате ли помощ? Всички намериха ли? Да, 5-1. Защото виждам, че само двама са го отворили. Трима. Сияна си влизаш. Ти ще си го вложи. Май компютър е така. Знаеш ли там? Вие успяхте ли може? Да. Где? 24-25. Да. Там 6 класса, 6 типа. И там си търсиш име. Симеон, да? Говорите? Така, отваряме си файла, който е текстов документ. И сега, примерно, искате ли да се опитате да намерите някоя дума? Намерите, примерно, думата Лазо. Колко пъти е има? Кое? Това го знаеш ли? Добре. Нямаш. Кое го знаеш? Не съм ти го копирал ли? Нищо е, сега ще го правим. Вече го имаш. 23 пъти. 23 пъти. Думата Лазо колко пъти има? 23 пъти. Браво! Толкова е, да. И отляво виждате колко, къде се съдържа думата. Лазо реално е име на човек. Намерете ми думата совна. Совна. Един път ли има? Совна, знаете ли какво значи? Совна, знаете ли какво е? Не София, Совна. Да. Прелетя означава.
Една звезда се совна и преряза небето. Все едно пада звезда. Те падащите звезди са метеорити. Това по друг час се учи. Ще ми намерите ли думата Кашмир? Кашмир. Справяте ли се на нещо? Има ли азбука? Тихо малко, деца. Както я чуваш? К-А-Ш-М-И-Р. Няма ли? Няма и да има, защото няма. Кашмир, знаете ли момичета какво означава? Кашмир значи, Кашмир е плат. Плат. Дрехи се шият с него. По същия начин. Моля? Кой твое? Той си е лав. Така, отворете си интернет. Не го сейфай. Не след малко пак ще го отворите, така или иначе. Напишете си Кашмир. В Google. И си отворите първото, което ви излиза от Уикипедия. Добре, допишете плат в търсачката. Не, допишете плат. Плат. Кашмир, плат напишете. Прическите после. И си отворете първото, което ви излиза. Първото, което ви излиза. Защо иска да влизам? Малко бавно се речеш. Ама къща е това. Няма да плавам. Да, това е. И сега, примерно, сте в интернет и искате да намерите нещо за Кашмира. Натиснете Ctrl+F. Натиснете Ctrl+F за търсачката. Търсачката на думи. И ми намерете, примерно, Мачу Пикчу. Не бе,
Напишете ми примерно на колко нишки се бродира кашмира. Как ще го намерите? Какво ще? С колко нишки е, да кажем, блуза от кашмир? Как ще го намерите? Какво ще напишете? На колко нишки е? Да. Блуза от кашмир. Какво ще напишете в търсачката? На колко... Какво написа Симеон? На колко нишки е? Няма нужда да са много думи, само една. Може да напишеш нишки и ще излезе. Пишете само ниш и вече го виждате. Даже няма нужда да... Тихо малко, деца, тихо. Нишка се пише с шъп. Много скъпа, господине. 600 е за блуза. Нишки, 4 Ами, защото е скъп плат, сигурно, не знам. 600 лева за тениска 4 пъти. Толкова? 600 лева. Добре, отворете си пак папките. Деца, отворете си пак папките и отворете следващия файл, който ви е в папките. Ресурс 5.2. Отворете ресурс 5.2. Да. Отвориха ли всички? Да, 5.2. И както правихме преди малко, опитайте се да заместите думата поканен с вашето име. Аз ще ви помагам, ако има нещо. Какво ще направим той? Всички отворихте ли? Сега каква беше командата за... Не е за помощ. Каква беше командата за замяна на текста? Текст аут или само едното да го реплейс ол? Само реплейс. Сега ще бъде. Другия вариант е контрол. И сега на думата поканен. Искате да стане вашето име. Какво пише? Тук отгоре пишеш. Пишеш думата, която искаш да замениш. Да, айде. Добре, ще гледаш. Айде сега. Напиши поканен. Напиши твоето име. Напиши си и напиши реплейс. То ти маркира думата, която искаш да смениш да е тази. Пак запиши реплейс. И ти смениш. Става следващото. Дали искаш и няма дума да смениш. Ако искаш, пак запиши реплейс. Ако не искаш, го затваряш.
Да пишеш, че Word е готов с това, което искаш да направиш. Добре. Ще отговориш след 5 минути. Ще бъде след малко да видим. Разбираеш ли се? Стана ли? Браво. На рожденик напишете някакво друго име. Какво стана, Мишка? Браво. Ами, това беше сякаш. Да, може да си ги съхраните, те си остават там във вашата папка, тъй че... Да. Така.